Не знам, но смятам, че добре сме направили. Сме направили, но някак си желано да е сложим вътре. Най-сарадно, че вашата институция успява в тези години на криза и холода да съхрани българското издателство. Пожелавам ви още много да го правите. И чашата водичка. За да е жив. Той ще живее. Да. И тук ще ми къща. И сега вече като се освободи ръката, ще ти върви по вода. Ще ни върви по вода. 3 пъти за щастие. За щастие. Истинки си да кажеш. Благодаря. Благодаря много, ще го оправя.
кажа, че ако вие, туризма, образованието, моите колеги от културните институти, любими, просто взаимно не се подкрепяме и не рекламираме всичко, което хубаво имаме в този град, работата няма да стане. Един по един не сме силни и той трябва да го разбират на много високо място. Ние сме го разбрали. Благодаря. Че поне вие сте И да пеем караоке. Тук има много хора. честит празник. Да си живе здраво, усмихната, щастлива от това, което правиш. Благодаря. Благодаря много, какви са тия здравове? Викам, че не сте здравове хора. Благодаря. Благодаря. Дай Боже, че има Господ, нещата да вървят така и ценностите, които Габро ги има, да им дадат. Сядайте. Ценни камъни. Благодаря. Здраве, щастие. Това е сдружение Планета Габрово, чийто патрон Планета Габрово има рождение. Да. Но са малко по-млади от дома. 36. Тъй като света оцелял, защото се е смял, но все пак някой трябва да бъде. Играе ролята на този, който държи. Аз той буден, той има един смисъл. Не, той да има. Защото би сметял работата ми се рестава. Тя е много натоварен в народната вера и в народните обичаи. Затова мъжете решили, че това е много приятно. Благодаря, сър. Дай Боже, нашия патрон от читалищата Пристина. Здравейте, госпожо Селки, само да пусна. Много неща, защото вънка... Зима. Добре, да направя проблема. С пожелания за много здраве, лични и професионални успехи и много усмивки и приятели, защото вие съхранявате не само типичните габровски хумор и сатира, но съхранявате общочовешките ценности. Светът наистина е оцелял, защото се е смял. Заповядайте. Благодаря. Кажете само вниманието. Сващам искреността и вълнението, което изпитваш, като ми го даваш това поздравителен адрес и от името на целия екип ти благодаря. Ние сме започнали, както и с другите, едно сътрудничество, което се надявам, че ще продължи за следващата година. И аз само ще го развивам и той ще го може би. И се сложат до чаки. Благодаря от нашата фирма тук, която ме разкрасява, дето ми направила тъй хубаво зала едно долу, сега да и се възхитите. Един скромен подарък. Сега да видите как изглежда, както сме я наредили. Това е за вашата библиотека от нашия издаден Държавен архив. Поздравителен адрес от колегите. Пожелание
За много здрави успехи, какво беше помниш си? Дай може. Заповядайте си на мен. Единственото в момента, който прави различен града. Не го разбирам. Това не се схваща. Видях, че ходихме до това и там се говори, нали, за този проект, който е Сибрия, Габрово и Трявна, Възрожденския град. Чакай сега. Не е Трявново. Сибриево, Габрово и Трявна. Проекта ли? Да. Не е Трявна, не е Трявна. Трявна. Трявна, не е Трявна. Да, точно така. Да. Чакай, това е адреси, ще се бъдам с тези адреси, които ще да ги до вечера, нали, там да ги кажем кой поздрави. Това, че казваме Габрово столица на хумора, не казвам да живее само дома на хумора. Пестеливостта има много проекции в цялата тая работа. И сега тя ходи чак по румънско, направи един такъв маршрут, който приемаме, който да бъде отношенци по стъпките на Дял Тиминьо и си върви тук, минава си от Габрово и така. Клуб приятелките на Бело. Чакай, аз ще кажа. Само го бълнеси. Анито. Това ли е само? Аз само ще кажа наистина. И това. Чакай сега, ще почнем тогава едно по едно и това накрая ще кажа. С нейто ли мържени сега? Сакерът е драматична за Габрово, но за нас, като приятели на Белгия, е изключително специален. Ако вас ви нямаше да има нас. И ние сме ви изключително благодарни за това, че сте създали тези контакти с Белгия. И ви пожелаваме от наше име и от името на Белгийската фундация Хора в помощ на България, да мога да си това много име. Още много успехи, да го запазите това, което е създадено до този момент, да го развивате. Ние винаги ще бъдем това станче. Винаги ще ви помагаме, за да можем да съхраним това емблематично място за нашия град. Честит юбилей! Тук има два поздравителни адреса от три пъти. Единият е от фундацията и от клуба. Другият поздравителен адрес е от Виливани. Специално почетен консул на България. Нашият подарък е малко копиран. Сър. Както Симеон Дянков се опита да нахрани министрите, така и ние ти носим една пица, да се опиташ да си нахрани всички гости, които ще дойдат от пицария Темпо. Нашата любима. Нашата любима пицария Темпо. Тук нашия подарък съвсем скромен, надявам се обаче да ви хареса. Това е един малък колаж направен с няма ми много снимков материал от самото начало, за съжаление, да се сложим Благодаря, ама тя наистина още прави. Аз помисля, че е нещо камуфлажно. Не, истинска, няма други. Ми освен да режем и да даваме. Те са по-богати. Не, имат богати приятели. Те не са богати никак даже. Обаче пицария Темпо е от Димовски, като си в тие. Защото е с негова рисунка е вплетена тук. Страхотно. Много хубаво. Много добре ли? Ми да имаме да нещо, защото се... Една наша бивша колежка, тя ги поръчва там за изработка и той ни го е направила за нас. В Габрово тук тя работи, Румяна Николова се казва. Ама сигурно в София, може би в монетния двор, къде ли го правят, не знам къде.
Уважаеми дами и господа, когато преди 38 години постъпих в този дом да работя, никак не съм си мислила, че ще бъда тук и ще дочакам 40 годишнината. Но сега сами разбирате, че в мен бушуват противоречиви някакви такива чувства, но това, което най-много избоява, е, разбира се, задоволството от това колко много хора са почели днес 40 годишнината на Дома на хумора и сатирата. Разбира се, наши скъпи гости са кметът на Габрово, госпожа Таня Христова, председателя на Комисията по култура към Общински съвет Габрово, господин Даскалов, от Стършъл, господин Бешим, разбира се, художникът на Стършъл, чиято самостоятелна изложба ще открием тази вечер, тук са госпожа Валерия Димовска, дъщеря на един от колосите в Дома на хумора, господин Борис Димовски и неговия внук. Тук са нашите колеги от Великотърновския университет Свети Кирил и Методий, чиято изложба ще стане дума и за тях. Ще открием тази вечер в главе с декана на факултета по изобразителни изкуства, господин Желев. И да пропусна няколко, ще моля да ме извините. И така. Министрите, да, щях да ги пропусна. Да, двама министри ни изпратиха поздравление до Дома на хумора. Това са, разбира се, министъра на културата господин Вежди Рашидов и министъра на външните работи на Република България господин Младенов. За първият е обяснимо защо ни поздравява, защото е нашият министър. Но за вторият си мисля, че ни поздравява не само защото ние сме Дома на хумора, сме излезли на европейска сцена благодарение на него, но и защото сигурно съзира в нас един конкурентен институт. Може би Дома на хумора има повече връзки културни, отколкото външно министерство. Положително се така, опита ще го обменяме по-нататък. Какво да ви кажа за Дома на хумора? Той се е родил като типично габровска инициатива. На основата на габровския хумор, фолклорен хумор и на основата на габровския карнавал. Но в основата е габровския дух. Защото когато по света за нещо е почнало да се говори, а то е почнало да се говори в Монреал, там се е пръкнал един такъв конкурс за карикатура, говоря ви за 70-те години на миналия век. Почнало е да се говори и в Италия, в Бордигера, почнало е да се говори и в Белгия, в Кнотехайст. На тия три места е имало конкурси по карикатура някъде 70-те години на миналия век. И 72 година, на 1 април, габровци решават да направят нещо като нищо на света, за което светът да говори. Така се създава малко с габровско шушо-мушо този дом на хумора. Директорът Стефан Фартунов, който ние считаме, че наистина е в основата на тези неща и идейният замисъл на дома е негов, назначението му е точно на 1 април 1972 година. По-нататък в дома стават фантастични неща. Даже и в ЦК на БКП са били очаровани от тази идея, защо пък социалистическа България да няма една институция, която да доказва на дело, че да, в социализма може и да има гласност, може да се допуска тук да има изкуство и оттатък от желязната завеса. Хуморът и сатирата трябва да имат свой дом. И не се минава много време, през 1975 година сградата на Дома на хумора е реалност, тя е открита. Да, смешно е, че е била облечена в бял плат, още преди Кристо да почне да пакетира. И този бял плат е целият урисуван от Борис Димовски с
различни илюстрации към габровските анекдоти, просто защото не е стигнало времето да бъде отвън измазан. Но това е било спасителната идея. 1979 година излиза това постановление на Министерския съвет, с което Домът се обявява за национален културен институт за популяризиране хумора на народите. Какво е било Габрово с тази институция? Представяте ли си в това време, за което сме свикнали да говорим колко е било схоластично, да се появи музей, към него да има сатиричен вариететен театър, и то някакъв да е експериментален, с жив балет, с актьори, да има редакция, която да издава алманах на 4 езика, който да се разпространява из цял свят, апропо и на който да сътрудничат всички от тези художници, които са били на първото биенале тук участници, да има международен фестивал на комедийното кино, да има националната среща на думване. Винаги ще кажа, че тогава, когато вицове не можеше така свободно да се разказва, особено пък политически вицове, тук в Габрово ние ги събирахме, имахме карт бланш за това и даже ги издавахме. Габрово беше градът, в който нямаше желязната завеса и онази бариера. Габрово наистина беше феномен, защото дори и BBC и различни други станции от изтока и от запада идваха да заснемат този феномен. Аз съм щастлива, че през годините пренесохме Дома на хумора, пренесохме Международното биенале, пренесохме националната среща на думване. Някои неща не успяхме да пренесем. Времето сигурно беше такова, но виждам, че едно по едно нещата започват да се възстановяват. Аз съм сигурна, че Габрово ще върне всичко това, което подкрепях претенцията му да бъде столица на българския хумор и сатира. Проекциите искаме се Дома да стане едно оживено средище. Искаме се да доразвие Габрово този парк на смеха, който е започнат, и ми се струва, че тази алея, която сега общината отвори към града, е чудесно място за продължение на този парк на смеха. Искаме се нещата, които в Дома ги имаше, отново да ги възстановим. Няма да сме габровци, ако не намерим най-добрия начин това да го направим. В крайна сметка нещата стават с риск и най-хубавите неща са станали точно така. Напук на кризата и на нещата, които ни дърпат назад. Искаме се също Дома да има един много голям детски център, за да може децата още от малки да бъдат обучавани в тази смехотерапия, която е най-добрият начин за възпитаване на оптимистично гледащи напред хора. И ще кажа, да, светът е оцелял, защото се е смял. Габрово, ако продължава да се държи за това, че в България ражда щастливи, оптимистични и усмихнати хора, аз си мисля, че нищо по-добро не може да му се случи. Не просто да оцеляваме, а да сме усмихнатото лице на България. Благодаря ви за вниманието. Сега ми позволете да дам думата на госпожа Христова, кмет на община Габрово, която тази вечер има привилегията да открива много неща и сигурно ще трябва да я извините, че няма да остане до края на тази вечер. Но какво да се прави? И фокусници, и магиосници има в Габрово, има и Дом на хумора, има и много други усмихнати лица. Заповядайте, госпожо Христова. Добър вечер на всички и честит рожден на най-веселата къща от цялата вселена. Мисля, че няма друго място, което да си има такъв Дом на хумора и сатирата. А 40 години дали са много или малко, вероятно историята ще каже. Иначе 40 години вероятно са възраст, от която започва най-интересният период в човешкия живот. Така че, слушайки любовта и ентусиазма и енергията, с която говорите за нещата, които са били, които са и които задължително трябва да се случат, съм убедена, че подаръкът, който предстои да ви връча, вие ще го оправдаете на 100%. И бидейки част от една сериозна институция, каквато представлява община Габрово, стоейки си в кабинета и разсъждавайки какво да ви подарим за този 40-ти юбилей, защото вие до сега сте получили поне 39 подаръка,
реших да подходя с цялата сериозност, присъща на институцията община и с пълната отговорност, която тя следва да носи със себе си. И какво да направя? Най-лесното нещо е да сътворя една заповед, която по изключение носи датата 1 април и вероятно така периодът за нейното изпълнение за пръв път по изключение няма срок, защото той е вечен. Тази заповед по изключение е издадена в неделя, но за да се поправя по никакво изключение точно на 1 април, е на основание член 1, алинея 1 от смешен закон на Габрово и във връзка с правомощията на кмета на община Габрово по закона за осигуряване усмивките на хората, запомнете го този закон, и по повод факта, че с цялостната си дейност в продължение на 40 години Домът на хумора и сатирата заслужи признанието да бъде обявен за най-първо априлското място на света, нареждам, считано от днес, времето в Дома на хумора и сатирата да спре на дата 1 април. Всеки следващ ден от годината, единствено и само тук да бъде 1 април и да е уникален, неподражаем, усмихнат, весел, празничен и най-вече габровски. Неразделна част от тази заповед е вечен календар на Веселата къща, който вие ще може да проследявате дали заповедта се изпълнява, в който всеки ден от месеците на годината носи печат, потвърждаващ разпореждането. Настоящата заповед да се връчи за сведение и изпълнение на всички лица, отговорни за заслужената първоаприлска чест. Контролът по изпълнение на заповедта възлагам на директора на Дома и хумора и сатирата госпожа Татяна Цанкова. Заповедта не подлежи на обжалване. Честит рожден ден! Пожелавам празник такъв, който да бъде достоен за това, което всички знаем, че в Габрово нещата се случват така, че да се помнят по целия свят. Честит празник още веднъж! Благодаря. Виждате ли какво може габровския кмет да спира времето? Говорили сте ви с матьосниците? Научили са ви те? Идея за екипа на Дома на хумора. Колеги, това е оценка за нашия труд. Лично от кмета на Габрово. Всички месеци са белязани с знака на 1 април. Ние без това обявихме цялата година за година на 40 годишната. Вече ние имаме и вашето правомощие и все блага воля, както са. Благодарим ви много. Празнична вечер след нас са много наши приятели. Певци, музиканти, актьори, художници. С тях сме вървяли заедно през годините, посрещали сме много празници, организирали сме много тържества. Радваме се, че тази вечер отново са сред нас, за да ни поздравят за рождения ден. Не само нас, рождениците, и вас, нашите гости. И започваме с Ваня и Радослав Талеви с една емблематична песен, посветена на нашия град Габрово, Габрово. Здравейте и честит празник на всички присъстващи. Знаем, че Дома на хумора и сатирата е емблемата на Габрово, но нека да не забравяме, че за да се случи това, тук работи екип от сърцати и можещи хора. Затова ние искаме да ги поздравим, да са живи и здрави и все така с усмивка и не на шега да пазят духа на Дома, духа на Габрово, за да може и занапред да съхраним и да се радваме и да показваме и да се гордеем с това, че сме габровци и с това, което притежаваме тук в града. Честит празник! Честит рожден ден на всички от Дома на хумора и сатирата. Този музикален поздрав е специално за вас. Това е много лесно. Габрово, Габрово, може да пеем заедно. Където ябълки и лицето, риба от морето, телюци на половина. Градът, в който има паметник в реката, кораб по гората,
пищо, карнавал, всеки човек го знае. И тук може да знае. Габрово, Габрово, ти си градът на шегата. Габрово, Габрово, тук усмихнат и гледат лицата. Честит празник! Честит рожден ден! Той град планета, смехът като комета, обикаля си земята и на хората сърцата. Тук от Пантибека, който е живял, знае, че смехът е оцелял. И елате го вижте през месец май, когато светът сияе. Очаквай пръста пищо, карнавал, всеки човек го знае. Габрово, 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 ти си градът на шегата. Габрово, Габрово, тук усмихнат и греят лицата. греят дори когато вали сняг навън. Габрово, Габрово, ти си градът на шегата. Габрово, Габрово, тук усмихнат и греят лицата. Габрово, Габрово, ти си градът на шегата. Габрово, Габрово, тук усмихнат и греят лицата. Благодаря ви, благодаря ви. Уверена съм, че не само в залата, в цяло Габрово няма човек, който да не познава името на Борис Димовски, да не се е възхищавал на неговото творчество, което в Габрово се среща много често. Тук неговото творчество продължава да живее навсякъде около нас. Ако влезете в първа зала, постоянната експозиция е корените на габровския хумор, където той е изрисувал габровските анекдоти, в книжката Габровски шеги, на чиято той е илюстратор, хумористичните сувенири, уникални габровски сувенири, които продаваме на щанда, са по негов дизайн, гоблините в изложбата Адам и Ева Габровци и още ще пропусна нещо. Просто той навсякъде около нас. Горди сме, че имаме такъв съгражданин. Не бъркам. Казвам съгражданин, защото за целият му принос в съграждането на Дома на хумора и сатирата и за популяризирането на Габрово като столица на хумора, за утвърждаването на нашия град, през 1983 година той е получил званието почетен гражданин на Габрово. А сега, днес, посред нас, както разбрахте, е неговата дъщеря, госпожа Валерия Димовска, заедно с неговия внук Никола. Приликата е поразителна. И сега искам да дам думата на госпожа Димовска. Заповядайте. Честит рожден ден на всички приятели на хумора и най-вече на хумора и сатирата. За мен е чест да бъда тук с моя син. Благодаря на госпожа Цанкова. Аз се притеснах за специалната покана, тук да бъдем на този празник. Благодаря ви също, че така съхранявате всички творби нататък на сестра Милонка, която също не е живите. Просто виждам, че всичките с такава любов говорите за него и все едно съм с свои хора тук. Да, просто благодаря много. И неговата любов към Габрово ще бъде и нашата любов също към Габрово и ние ще бъдем приятели. За да не много да продължавам. Донесли сме няколко така карикатури,
които са специално за Габрово и искаме да благодарим. Останете за малко. Това са оригинали на Борис Димовски. Вижте как той е видял една габровска пчеличка като крава, която да ни дава мед. Това е симбиоза между крава и пчела, габровски патент. Кръстовска по-скоро. Разбира се, ще опростим греховете на госпожа Димовска с една индулгенция, която нейният баща на времето създаде за Дома на хумора като документ, нарисува я по най-добрия начин и така ще опростим днешните грехове и греховните помисли и за години напред. Ето. И не за 40 напред. Да, така е. И сега чакайте, че така. Това е нещо, което му правим премиера и за първи път тази вечер. Това е почетният знак на Дома на хумора. В него е вплетена една рисунка на Борис Димовски с отдолу девиза "Светът е оцелял, защото се е смял". И аз с голямо вълнение го връчвам на госпожа Димовска за първи път и пожелавам да бъде здрава и все така гордо да носи фамилията Димовска. Благодарим за всички сърдечни поздрави, които чухме на живо тук тази вечер, но да знаете, че те буквално валят в Дома на хумора и сатирата. Още от началото на годината, когато обявихме, че посвещаваме всички изяви през годината на кръглата годишнина, 40 годишнината на Дома на хумора и сатирата, така че поздрави получихме отблизо, отдалеч, може да се каже от цял свят. А днес на живо се класираха първи депутатите от Габровския регион, Галина Банковска и Велин Николов. Благодарим за техните поздравителни адреси. Естествено, художниците ни поздравяват с това, което умеят най-добре. Рисувани поздрави ни изпратиха много наши приятели, карикатуристи от страната и чужбина. Ивайло Цветков, Анатолий Станкулов, Валентин Георгиев, Живко Тенев, Веселин Зидаров, Лота Рото и Валерио Курто от Германия, Мохамед Ефат от Египет, Владимир Витков от Израел. Почитания, че и подаръци ни изпратиха и лауреатите на Международното биенале на хумора и сатирата в изкуствата, изтъкнатата наша графичка Галина Павлова и двама от носителите на голямата награда Златният езоп, Кацуро Накай от Япония, а Джим Суай от Италия. Специални стихове, посветени на Дома на хумора на 40 годишнината, с тях ни зарадваха Хараван Недев и Дончо Бакалов. Специален мемориален плакет 40 години Дом на хумора получихме от бившата ни колежка Румяна Николова, която съдейства и за разработката на този почетен плакет на Дома на хумора. Светът е оцелял, защото се е смял. И естествено днес цял ден приемахме поздравления от редица институции, фирми, творчески сдружения, с които сме работили през годината, наши партньори, спонсори, приятели. До сега слушахме думи, мнения за Дома на хумора, сега ви предлагам да погледаме малко картинки. Да разберем как нашите гости, туристи, посетили Дома на хумора, са го видяли, как са се забавлявали в него, какви емоционални спомени са отнесли. Става дума за фотоконкурса, запечатани спомени от Дома на хумора и сатирата, който организирахме заедно с медията за градска култура "Елате в Габрово". Вече 2 години се партнираме с тези ентусиазирани млади хора, които работят с много хъс и с много желание и искат да отразяват хубавите и стойностните неща, които стават в Габрово. Заедно с тях обявихме конкурс за фотографии, посветен на 1 април и на 40 годишнината на Дома на хумора. Радостно е, че получихме фотографии не само от Габрово, а от много други градове. Журито разгледа снимки, които са изпратени от Варна, Велико Търново, Шумен, Чепеларе, Севлиево. 2 снимки пристигнаха от Струмица, Македония, а други дойдоха чак от Лом. Сега ще помоля тук при мен да дойде господин Радослав Парванов, един от двигателите на медията за градска култура, за да обявим наградените.
Първо искам да ви кажа, че по решението на журито на конкурса, освен обявените 5 награди по статут, се реши да се дадат и 2 поощрения. Ще започнем с тях. Първото поощрение е за господин Петър Петров от Габрово. Той печели ваучер за безплатно посещение на цялото му семейство в Дома на хумора и сатирата. Тук ли е господин Петров? Заповядайте. Второто поощрение е за Олга Иванова от Варна. За съжаление, тя нямаше възможност днес да пътува до Габрово, но може да посети Дома на хумора и сатирата по всяко време. Ваучера ще се пази на касата и тя ще може да се възползва от него. Минаваме към наградите. Наградата за най-млад участник печели Деница Славева от Велико Търново. Тя ще получи карнавално домино и също ваучер за безплатно семейно посещение в Дома на хумора. Следващата награда, наградата за най-смешна снимка, заслужи Силвия Русева от Шумен. Тя получава габровски сувенир и ваучер за безплатно семейно посещение в Дома на хумора. Тук ли е госпожа Русева? Не. За съжаление, които са от по-далечни градове, не успяха да дойдат, но тяхното не се губи. Третата награда, журито присъди на Радостина Дончева от Варна. Тя ще получи рекламна тенишка с логото на Елате в Габрово, сборника с анекдоти Габровски хумор, издание на Дома на хумора, както и ваучер за безплатно посещение в Дома на хумора. Получихме писмо от нея, че предпочита да дойде за карнавала през май месец и тогава ще разгледа целият дом с цялото си семейство, така че ще я очаквам. Втората награда е за Димитрина Кефилева от Чепеларе. Рекламна тениска с логото на Елате в Габрово, сборника Благолаш, издание на Дома и също ваучер за безплатно посещение. Тук ли е госпожа Кефилева? Няма. И тя ще дойде през май, му подсказва тук. Добре. И на първо място журито единодушно класира Милена Петкова, габровка, живееща в Лондон, която е снимала дъщеричката си редом с магарето на Хитър Петър. Тя печели рекламна тениска с логото на Елате в Габрово, туристическия гид, новото издание на Дома на хумора Габрово, столица на хумора и ваучер за безплатно посещение. Надяваме се, че ще доведе цялото семейство от Лондон, за да разгледа Дома на хумора и да гостува на Габрово. Има ли тук представител на семейството? Бабата и дядото. Бабата и дядото трябваше да са тук. Няма. Добре, запазваме им тогава наградата. Така. Снимки бъдат принтирани и показани в една истинска изложба, която официално ще открием на 11.11. Габровци знаят какво е тогава откриването на карнавалния сезон в Габрово. Тук в Дома на хумора в зала 8 на последния етаж. Сега давам думата на моята колежка Енета Козарева. Честит празник от мен. Особено ми е приятно да ви представя първата изпълнителка, 7-годишната Емили Цонева. Преди една седмица тя се завърна от Стара Загора, от 12-ти национален фолклорен конкурс с златна риба, най-голямата награда. Емили ще изпълни ръченица от Николай Кауфман.
използвам. И аз съм габровец. И имам основание да го кажа, защото тук си имам собствен дом. При това вижте колко голям. Дом на хумора. Този дом навърши 40 години днес. И понеже почнах да броя годините, се оказа, че аз съм навършил 30 години работа в Стършо. Какво съвпадение? Точно толкова 30 мои години са свързани с дома на хумора, защото Стършо и Габрово са скачени като скачени съдове. Тогава си съзнавате какво богатство е този дом и просто трябва да се гордеете и да го запазите на всяка цена. За самата изложба какво да ви кажа? Просто може би първо трябва да видите и да добиете сами представа за нея, но тя е направена от карикатури, които са публикувани в ежедневници и вестници, така наречената политическа карикатура. Тя е малко по-различна от тази карикатура, която сте свикнали да гледате в залите на този дом. Тук се излагат едни малко по-философски творби, които не се нуждаят от текстове, от преводи. Те са разбираеми в цял свят. Докато политическата карикатура, тя е нещо по-особено. Тя е свързана с политическия живот на дадената страна. Занимава се с актуални обществени проблеми и една българска карикатура от този тип не може да бъде разбрана от един американец, от един японец или от един филипинец. Това са си просто нашински неща и затова тази дейност е доста специфична. Но предполагам, че вие всички следите политическия живот в някаква степен и ако разгледате тези картинки, ще разберете за какво става въпрос, а може да ви харесате. Се казва лица в политиката, ще видите лицата, познати са. Аз искам да го питам, Ивайло, само кое лице от политиката се рисува най-трудно? Всеко лице си има своите характерни черти, но може би съм срещал най-много трудности с здравните министри, защото тъкмо се науча да ги рисувам и тези неща са. Иво Минков, когато светците маршируват. Нека тази пиеса, която не е случайно, все пак всички, които работят в тази къща, Дома на хумора, са светци, вече 40 години. Не, просто изправя тази пиеса, но нека тази пиеса бъде и поздрав за колегите от съседното изкуство. За да представи изложбата, която е поздрав за нашата годишнина. Между другото, за по-малко от половин година втора изложба под емблемата на Великотърновския университет. Добър вечер на всички. Първо искам да поднеса извинението на ректора на Великотърновския университет, професор Пламен Христов, за това, че не може да постъпва юбилей. Искам от името на академичната общност, уважаема госпожо Цанкова, драги
гости на тържеството. Приемете най-искрените поздравления по случай, че ви се срещат юбилей на Дома на хумора и сатирата. Девиза на Дома намира потвърждение в дълголетието на институцията. И солидно основание за празник и гордост. Днес българската култура е изправена през много предизвикателства. Нека заедно да насочим усилия, за да съхраним това духовно душа на българина, което ще му помогне да оцелее независимо от историческите катаклизми. Много думи, изразяващи ролята и мястото на Дома на хумора и сатирата, могат да бъдат изречени. По-важното е да се каже, че без този феномен Габрово, страната и света не биха били същи. Да пожелаем на Дома на хумора и сатирата да бъде винаги уютно място за изява на талантите и неспокоен, но сигурен дом за всички, които носят смеха в сърцата си. Освен изложбата, която е подарък за кампусиони на преподавателите и студентите, факултета по изобразително изкуство и личен подарък. Да, студентската мечта. Ще се паря сама и
Какво правим, когато посрещаме гости? Винаги им предлага нещо разходително. Отваря широко прозорца. А кой ще ми каже какво правим, когато ни дойдат изненадващо гости? Дани? Когато ни дойдат гости, каним ги у съседа да видят как хубаво посрещам. Браво! На по-специални гости подаряваме хитомни гълъби. Хем за радост на гостите, хем за наша радост, когато после се завърна. Точно така. Ганки, ти ми кажи как се яде печена риба. Когато се вземе печена риба, първо се поставя между две филии. На сутринта се изяжда първата филия, на обяд се изяжда рибата, а на вечеря втората филия. Точно така. Бошко, ти ми кажи какво правим първо преди да се легнем. Спираме часовника и му завързваме стрелките, за да не се износва механизъм. Точно така. Кое е нещото, което не се дава назад? Да, Ганки? Заедно не се дава тинят, защото дадеше тънкокора, те че върнат дебелокора. А как се дава яйце назад? Дай, бе. Когато даваме яйце назаем, го даваме на тегло, а не на бройка. Как Габровец води с приятели на сладкарница? Ако приятелите са от Габрово, се поръчва една лимонада, ама с много чаши. Точно така. А Васко? Ами ако гостите не са от Габрово? Ако отидем на заведение с приятели от друг град, първо изчакваме те да си поръчат, а ние си поръчваме само чаша. Един тежко болен габровец се прибира с влака. На всяка гара, макар и с мъка, си за да си купи билет до следващата. Защо да плаща цял билет, като може да умре по пътя? А пулката е? Пулката е, че дори да си не пред смъртно легло, трябва да се дариш като габровец и да пестиш, госпожо. Точно така. Учила си, браво. Окей. Я ела и ми почети притчата за един по-малък. Един габровец се качил на покрива да го поправя. Не щеше се подхлъзнал и взел да пада. Като прелитал край прозореца на кухнята, все пак успял да извика: „Жено, днес готви за един по-малко." А пулката е? Ами пулката е: габровецът гледа да харчи разумно, за да остане и след него. Точно така. Соре, ще те помоля да почерпиш всички с лукум. Деца, искам само да ви помоля да запазите клечките, за да може да ги ползваме до година. Добър ден, старчето! Добър ден, Стинко! Хайде, ела сега тук. Аз шата обресна. Че малко, ще станеш чуден за чудо и приказ. Така. Здравей, Нуньо! О, добър ти ден! Абе, трябва да ми направиш една снимка за паспорт. За паспорт? Да. Айди, влизай в кацата, айди! В кацата ли? Нали за паспорт? Да, за паспорт. Влизай вътре, влизай. Така. Сега ще фокусирам, ни бърдай! Дай малко надолу, кликни. Оп, чакай, сега дай нагоре. Сега наляво. Оп, стой! Чакай се, дигни си кацата нагоре. Дигай. Сега завърти наляво. Да, още, дай. Не, върни наобратно. Върни. Стой! Малко момче. Айде. Искаш ли пудра, Максинко? Искаш ли? Колко пари тази пудра? На тя безплатна, бе, моето момче. Тогава ми я зави в един гестинг да я занеса на жената. Чай, габровска работа. Штрак, айде готов си, бе! Готова ли? Да. Колко пари? 5 лева. А тя кога ще стане? След 10 дена. Сега ще ти дам 2,50, защото аз за 10 дена може и да умра. Добре, бе, айде дай 2,50, айде. Бе, те шапки. Най-хубавите шапки, как да вземете си. Не, тази ти голяма. Вземи тази. На риската да ти ходи. Тъсмани малка. Малка. Ета искам да ви. Да, вземи я за жената. За жената? Чудна е. На всички туалети ще ходи. Ето е моята шапка. Ама тя ти залепна, бе. Нали? Направо я си. Колко пари? 5 лева. Къде са дупките? Какви дупки? Къде дупки? За ушите на магарето дече я носи и ще я купи та шапка. Так! Така, готови сме.
Виж колко бързо ги варя, гледай. Ето сега ще проявим филма. Докти тук да се прояви. Така, го заповядай, че си 1 април. Я вас да снимам, госпожо. Я, усмихнете се така. Штрак! Я сега докнете. А по-силата ли са тука? Айде докнете! Ето, заповядайте. Абе, я направи една сметка, колко струва един лоен билет. Или нови подметки. Отика са чкри. И върви при пожаря и го питай колко ще ти даде за една заешка кожа. А пак ако го питаш за меча кожа колко ще ти даде, към цялата сметка прибави цената на един чифт долни гащи. Как да само кажа? Тате! Дай ми 1 лев да си купя захарно петле. Абе, 1 лев, то половин лев струва, бе. Ами, аз ще взема още едно за Маринка. Виж сега, моето момче, да ти кажа една работа от мен. Когато окажваш девойките, ще обещава звездите на небето. Защото е ефтино, е романтично. А пък от мен да знаеш, като си търсиш жена, да я търсиш по-слаба. Им по-малко място в къщата да взема, им по-малко плат да разгледат. Айде пак се събуди, ти пак отиде да си играеш. Какво правите тук, бе? Какво играм, не виждаш ли? Че какво е тук хора без музика? Как не чуваш ли музиката от Силиев? Вярно е, че що пък сте боси? Защото ако севлиевци чуят, че в Габрово се играе за тяхна сметка, ще дойдат, че искат да ги черпим. Вярно е, чакай.
Не забравяйте, имам още микрофони, така че най-смеете бихме могли да ги грабнат. Кажа, че те
нашето импровизирано караоке. Ние продължаваме на празник като на празник с нещо възраст. И
Микрофончето само близо до устата, че нищо не чува. Любой водой напои меня, отзовется ли сердце безбрежное, несказанное, глупое, нежное, снова сумерки входят бессонные, снова застят несъемно оконные, напиваюсь сирен беспородно. Позови меня, тихая родина, позови меня. Наше свидание, растянулось с тобой расставание, синий месяц за городом прячется, не тоскуется мне и не плачется, колокольчик дальние ехали, только мы под собой мы проехали, вы другому
ради только дорога не видели. Позови меня на закате дня, позови меня, грусть печаль моя, позови меня, позови меня на закате дня, позови меня, грусть печаль моя, позови меня. Позови меня тихо по имени, ключевой водой напои меня. Знаю, сбудется наше свидание, я люблю обещание. Още една последна руска песен. Малко преди да завъртим за българско, готови сме със следващото предложение. На мен лично много ми хареса тази песен. Искам да ви поздравя. Ами да, може да пляскаме. Някой да пее, може да пляскаме. Земля в иллюминаторе, земля в иллюминаторе, земля в иллюминаторе, как